Това, което предстои да видим, е извадено като от филм на ужасите. HD Адам влиза в дом, обитаван от джин. Той поставя камери да записват преди да започне ритуал, който ще изгони злата сила. И се вижда това. Създание от мрака си показва главата от вратата и гледа към камерата. И то няколко пъти. Когато Адам решава да влезе и да започне ритуала, се случват редица паранормални дейности. İstemsizce sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın.